Здравейте, уважаеми зрители! Вие сте с информационната емисия на Българска християнска телевизия. Отново сме заедно, за да научим за новостите по света, като през следващите минути ще спрем вниманието си върху интересни и актуални новини. Нека се информираме заедно. Останете с нас! Започваме с новина за едно малко момиче от Украина на име Карина, което претърпява животоспасяваща операция в Израел. Тя имала вроден дефект на сърцето и всеки ден за нея бил изпълнен с трудности. Нека видим как се е развила нейната история. 5-годишната Карина Андрейко от Украина получи животоспасяващо сърдечно лечение в Израел. Карина е родена с дефект на сърцето между двете предсърдия. Поради този дефект, голямо количество кръв се предвижва от лявата камера на сърцето към дясната, предизвиквайки оголемяване на дясната камера. Майка й Ирина Андрейко е потърсила помощ от израелската полева болница, която се намира само на 5 км от техния дом в близост до границата с Полша. Там докторите са диагностицирали Карина с вроден дефект, който е лечим с процедура налична в Израел, но не и в Украина. Тогава се включва организацията Спаси детско сърце. Веднага откликнахме и започнахме много бърза организация за довеждането на момичето от военната зона до Израел. Издаване на паспорти, разрешителни за влизане, вакцинации, прегледи и в рамките на 2 седмици тя беше транспортирана до Израел. Със седалище в медицинския център Лоусън в град Холон, Израел, организацията Спаси детско сърце е спасила живота на над 5000 деца от 59 страни от началото на своята дейност преди 25 години до сега. За нас от Спаси детско сърце няма значение откъде е детето. Може да е дете от Украина, дете от Газа, от Ирак, от Сирия или Африка. Ние сме тук, за да помагаме на тези деца и да спасим живота им. Тамара Шапира от организацията Спаси детско сърце казва, че Карина има сестра-близначка в Украина и семейството им живее в район, тежко пострадал от войната. Майката не работи, децата не ходят на детска градина, бащата се бие във военните сили на Украина, а състоянието на Карина е много лошо. Нашата страна е преминала през много войни и ние на практика също отглеждаме децата си във военна зона. Затова разбираме безпокойството и стреса, които изпитва Карина, защото знаем как се чувства тя. Имаше ракети изстреляни по нашия дом и моите деца са на нейната възраст, затова я разбираме. Моите баба и дядо са били бежанци от Европа и ситуацията ни е сходна, но ние успяхме да се спасим и почувствахме, че трябва да й помогнем. Щастлива съм, че дойдох в Израел, за да оперира детето ми. От една страна съм много притеснена за нея, но вярвам, че всичко ще бъде наред. Докторите казват, че прогнозите за Карина са добри и че тя ще може да има напълно нормален живот. Над 300 милиона души в най-бедните страни в света скоро ще бъдат изправени пред тежък глад поради войната в Украина, която засегна доставките на храни в световен мащаб. Какво ще се случи с хората, чието оцеляване зависи от доставките на пшеница от Украина? Повече по темата ще научим в следващия репортаж. Пролетта е в разгара си и зимната пшеница в Украина скоро ще бъде готова за жетва. Руската инвазия обаче насочи вниманието на всеки върху това просто да оцелее и поради боевете вероятно голяма част от тази пшеница изобщо няма да бъде пожената, а пшеницата в тези силози близо до Одеса няма да стигне до пазара поради руското блокиране на пристанищата в Черно море. Това ще се отрази тежко на много страни, които разчитат на доставки на пшеница от Украина. По изчисление, запасите от зърно в Ливан ще свършат до по-малко от 2 месеца. Въздействието, което войната в Украина оказва върху Ливан, за съжаление ще бъде в много сфери. И това вече се отразява не само в доставките на пшеница за страната, но дори има и семейства, които се обаждат на нашата гореща линия за допълнителна помощ. Обикновено УНИЦЕФ подпомага 130 000 деца всеки месец с малка сума от $40 и през последните седмици получаваме 3 пъти повече обаждания на нашата линия за помощ, след като за много семейства вече става все по-трудно да сложат храна на масата си. А в Египет над 80% от 270 милиона хляба, които се консумират ежедневно в страната, се правят от руска и украинска пшеница. Така че за населението тук възниква огромен проблем. В Кайро хората с фиксиран доход вече усещат високите цени. В Египет хляба е като гръбнак, защото за повечето хора той е основна част от храната. И въпросът е, че ако цената на хляба се увеличи, производството ще бъде затруднено.
В пекарните ще се произвежда много по-малко хляб от преди. Така че ако сега ви се налага да купите 10 хляба, ще може да вземете само 5. Цената на хляба ще се увеличи с 70%, което е 65-70 пиастри за брой. А на места един хляб може да струва и цяла лира. Сигурността на прехраната винаги е била изключително важна за хората тук, в пустинята в Египет. Някой вярва, че този хамбар е бил построен от Йосеф от Библията през 7-те плодородни години в Египет, преди да настъпят 7-те гладни години, и в тази житница египтяните са складирали жито и след това са го продавали на хора от цял свят, като са вярвали, че с парите от продажбата на това зърно те са построили някои от най-големите паметници в света, включително и голямата пирамида в Гиза. Но днес Египет е много по-малко подготвен за тези така наречени гладни години, които предстоят. За да се справи с това, президентът на Египет, Абдел Фатах Сиси, е наредил египетските фермери да отделят част от земята си, за да отглеждат пшеница. На тези, които не успеят да произведат изисканата квота, ще бъдат налагани глоби и възможен арест. Този египетски фермер казва, че подобни заплахи не са необходими. Радвам се, че мога да отглеждам повече пшеница тази година, защото цените са много по-високи. Вече съм продал цялата си зимна реколта и това ще осигури на семейството ми по-добър живот. Но дори и допълнителното количество зърно, което се отглежда от местните земеделци, няма да бъде достатъчно, за да компенсира спирането на доставки от Украина. Поради тази причина египетското население вече усеща недостига и обвинява за това Владимир Путин. Брашното тук и всичко останало вече е доста скъпо поради тези луди руски управници. Путин е луд. Двама палестински терористи нахлуха в град Елат в централен Израел и извършиха още една терористична атака. Някои се опасяват, че това последно смъртоносно нападение би могло да доведе до поредната война или до срив на израелското правителство. Терористичната атака беше извършена в деня на независимостта на Израел, когато израелците честваха раждането на държавата Израел преди 74 години. Става въпрос за няколко местопрестъпления в град Елат. За съжаление има трима убити и няколко ранени жители на града, които са отведени в болница. Това е седмата от серия терористични атаки през последните два месеца, в която са убити около 20 души, а десетки са ранени. Трима бащи, които са убити при тази атака, са оставили 16 деца сираци. Снимки в Туитър показват как палестинци в Газа раздават бомбони, за да отпразнуват поредната терористична атака. Хамас приветства атаката в град Елат на 5 май, при която двамата терористи използват брадва, за да убиват. Само няколко дни по-рано лидер на Хамас в Газа, Ахия Синур, насърчи палестинците да нападат израелци и им даде препоръки какви оръжия да използват. Тези, които имат пистолет, нека го използват, а който няма да си приготви сатърът, брадва или нож. Той също така призова палестинците на западния бряг да извършват повече атаки. Не чакайте някой да реши да го направи. Нападенията от вълци и единаци са доказано най-успешните. На 3 май, деня на възпоминания на израелските паднали войници и жертви на тероризма, израелците почетоха паметта на загиналите. Израелският премиер Нафтали Бенет със съжаление отбеляза факта, че през годините палестинците са избирали смъртта вместо живота. Ако палестинците бяха инвестирали в изграждането на своето бъдеще дори само 1/10 от усилията, които полагат, за да ни навредят, тяхното положение щеше да бъде съвсем различно. Но те избират смъртта, поради което са изпаднали в бедност и нещастие и непрекъснато смятат, че те са жертви. Той добави, че една обща заплаха се появява във всички вълни на тероризъм, които Израел е преживял през годините. Характеристиките са различни, но мотивацията е една и съща. Да превърнат в ад живота ни тук, в нашата родина. Мнозина се притесняват, че тази вълна от терористични атаки ще доведе до още една война между Хамас и Израел, точно както се случи преди една година. Атаките също така повишават възможността за срив на сегашното правителство на чело с Нафтали Бенет. Мансур Бос, лидерът на Ислямската партия, е под голям натиск да напусне коалицията. С сегашните 60 места в Кнесета, напускането дори само на едно или две места би могло да доведе до нови избори. Що се отнася до последните няколко седмици на терористични атаки, бившият посланник на САЩ в Израел, Дейвид Фридман, казва, че опасността за джамията Алакса на храмовия хълм е обвинение, отправено от терористични групи като Хамас от десетилетия. Твърдението, че джамията Ал-Акса ще бъде нападната, е просто една лъжа.
и тя никога не е била нападана или заплашвана със сигурност не и от Израел и еврейският народ цялата му история. Но ако се върнете назад в 1929 година, когато се извършва клането на евреи в Хеврон, ще видите, че то е било извършено заради слухове, че джамията Ал-Акса е застрашена. Това не е било истина, но хора са загинали. Всеки път, когато Хамас искат да предизвикат напрежение, те прибягват до своя кос. Джамията Ал-Акса е застрашена. Медиите показват снимки на хора, които хвърлят камъни, димки и какво ли не още, но това е изключително малка част от времето, което мюсюлманските поклонници прекарват в джамията Ал-Акса по време на Рамадан. Има най-различни красиви снимки на мюсюлмански семейства, които си правят пикник там или провеждат празничната вечеря ифтар. Няма нация в историята на храмовия хълм и джамията Ал-Акса, която да е направила повече, за да запази и защити правата на мюсюлманските поклонници да се молят свободно на третото най-свято място в исляма от правителството на Израел. И това дразни враговете на Израел, дразни Хамас и другите терористични групи и по време на святия месец Рамадан, когато емоциите на хората са приповдигнати, те се възползват от това. И то ще отмине, защото не е истина. Защо хората трябва да се интересуват от това? Защото никой не иска насилие и никой не иска да вижда размирици по улиците на своя град. Много преди създаването на дигиталните камери, мобилните телефони и компютрите, една еврейска организация не само помага за развитието на Израел, но и документира в снимки историята на Святата Земя. В следващия репортаж ще видим специалните усилия за отразяването на историята на държавата Израел по случай 74 години от независимостта на страната. Това помещение може да изглежда като склад, пълен със стари папки, но всъщност е съкровищница, която представлява историята на Израел, документирана в снимки. Това е главното помещение на фотоархива на Еврейският национален фонд. Тук можете да откриете отпечатани снимки, направени в началото на 20 век, чак до края на епохата на печатните материали. Десетилетия преди раждането на еврейската държава, Еврейският национален фонд или ЕНФ прави нещо иновативно. Еврейският национален фонд е организация, която е основана преди 120 години с цел купуването на земя в Ерец, Израел, за заселване на евреи, както и за развиването на тази земя, т.е. подготвяне на земята след нейното купуване за изграждане на жилища, създаването на нови общности и оказване на помощ на хора да дойдат и да се заселят тук. Ефрат Синай, който ръководи фотоархива на Еврейският национален фонд, казва, че историята е запечатана в снимки още от самото начало. Еврейският национален фонд е изпращал фотографии на различни места в цял Израел, за да запечатат това, което се е случвало, сградите, които са се строяли и учредявали, лицата на пионерите и изобщо всичко ново, което се е създавало. И именно от това е съставена и цялата тази уникална и много важна колекция от снимки. Една от любимите на Синай е тази уникална снимка на Давид Бен-Гурион, първият министър-председател на Израел. Това не е било нещо типично за него, да го виждаме с модерни слънчеви очила. Има и друга снимка, която много харесвам, на Давид Бен-Гурион в деня, когато се обявява независимостта на Израел, докато той все още работи върху декларацията за независимост. И снимки от първият рожден ден на държавата Израел. Това са снимки още от първото честване през 1949 година, на една година от създаването на Израел. Както виждате, те носят книгите на Тората. Това, което искам да ви покажа, са военните паради, които са се провеждали в големите градове. Можем да видим как всички хора са излизали на терасите си и са наблюдавали парадите. Тук можем да видим и известни улици в Ерусалим. Това, например, е улица Цар Джордж, заснета през 1950 година. Уловени са и някои моменти от пикниците и барбекютата по случай честванията за Деня на независимостта преди десетилетия. Освен купуването на земя, Еврейският национален фонд я разработва за построяването на жилища, изгражда водни резервуари, възстановява реки и засажда дървета. Тук разполагаме със снимки, заснети в гората на мъчениците. Тази гора е засадена в началото на 1950-те години и в нея има 6 милиона дървета в памет на 6 милиона евреи, загинали по времето на Холокоста.
Синай казва, че според изчисленията в тази гора е имало около 14 000 дървета при разпадането на Османската империя преди повече от 100 години. Още от 1908 година Еврейският национален фонд започва с усилията по засаждането на дървета тук и сега вече има над 240 милиона засадени дървета в цял Израел. В фотоархива има снимки и на историческия Йерусалим, заснет от Елеонският хълм. Доставянето на пастеризирано мляко за бебета, железопътната гара от 1927 година и западната стена през 1941 година. Както и снимки на град Тиберия, разположен край Галилейското езеро, на пионери, които основават земеделски общности, наречени кибуц и мушаф. Както и негативи от стъклени плочи преди използването на желатинови такива. Това е снимка от 1924 година на Тел-Авив. Вижда се пясъкът. Той наистина е град, възникнал от пясъка. Всяка година Еврейският национален фонд споделя на изложения своите фотографии на исторически важни моменти за Израел. Ние правим изложение на платна с фотографии с големина 2 метра и половина, цветни исторически снимки на Ерусалим. От Еврейския национален фонд казват, че много пъти, когато погледнем черно-бели снимки, ние сме склонни да мислим, че миналото е било сиво и безцветно. Но на тези изложения, наред с проучванията, те използват иновативна цветна технология според съвременната мода и култура, за да отцветят снимките и да вдъхнат нов живот на историята. Подобно изложение наскоро се проведе и на световното изложение Експо в Дубай. Много от снимките сега вече са дигитални и фотоархивът може да бъде разгледан онлайн на иврит, като скоро ще бъде достъпен и на английски език. В момента архивът разполага с над 1 милион снимки и както самата държава Израел, той също продължава да нараства. В Америка, дълбоко разделена по много начини, вярващите се събраха в Националния ден на молитвата – 5 май. В интервю на CBN News президентът на оперативната група за Националния ден на молитвата Кати Бернзел споделя повече относно тази инициатива. Как би изглеждала Америка, ако нямахме наследство на молитвата? Това е доста притеснителен въпрос. Как би изглеждала Америка без молитва, без да бъде призована да се моли? Разбира се, не само веднъж годината, но да бъде нация, която се моли. Не бих могла да се представя мрака, който ще преживеем. Това ни насърчава да се молим повече, да отблъснем тъмнината, да сме в единството, което носи Националния ден на молитвата, за да се съберем заедно като нация. Всяка година милиони сърца и гласове се събират и се съгласяват заедно в молитва за нашата нация. Това е по-добро от наследство. Това е призвание. Споделете ни малко относно вашето служение за това как протече самата молитва. Знаем за около 55 до 60 хиляди събрания, които се проведоха в общности из цяла Америка, а също и на Вирджинските острови и в Пуерто-Рико. Има и други нации, които се молят за нас и заедно с нас. Ние имаме около 17 хиляди координатори-доброволци, с които работим целогодишно. Много хора ми казват: «А, вие сте това служение, което работи само за един ден». А аз им отговарям, ако не се молите за Америка повече от един ден в годината, то това обяснява много. Но тези координатори са най-масовото молитвено движение в цяла Америка, което работи всеки ден, за да мобилизира единна молитва на цялата нация за нашата страна. Господ обича, когато Неговите деца работят заедно, когато ние изпълняваме, а не се състезаваме в великото поръчение. Ние сме благодарни на нашите приятели от Молисеком, с които работим заедно, продуцираме и излъчваме молитва. Вярваме, че молитвата се усеща, а не се заучава. В духовния живот се научаваме да се молим и нашият молитвен живот става по-дълбок, когато се молим заедно с другите. За тези, които се присъединиха, това бяха 90 минути, в които те издигнаха и обединиха в молитва своите гласове и сърца. Когато погледнем някои от нещата, които преживяхме не само като нация, но и по целия свят през последните две години с пандемията, с политическото и расовото напрежение, с икономическата несигурност, има много невярващи хора, а дори и християни, които също споделят тези емоции. Как бихте служили на тези хора? Как бихте ги насърчили да не се отказват от надеждата и също така да разберат важността на молитвата в тези трудни времена?
Думите, които Бог казва на Исус Навин – «Бъди силен и смел и не се отчаивай» – бяха духовна опора за мен и мисля, че те много точно описват начина, по който се чувстват някои последователи на Христос в момента. В продължение на 14 години аз бях с мозъчен тумор и веднага след като бях изцелена през 2008 година, една година по-късно нашият син беше диагностициран с много рядък вид рак на кръвта. Ако не към Бог, тогава към кого? Към кого ще се обърнете? Нашата надежда идва от Господа, така че да, ние искаме да се консултираме с лекари, специалисти, с изследователи и всички останали, но този, към когото аз се обръщах най-много, беше нашия Господ и Спасител Исус Христос. Той е нашата единствена надежда. Приключваме нашата информационна емисия с тази инициатива в Съединените щати. Нека не забравяме каква важност и сила има молитвата в нашия живот и като християни тя е нашето време за допир с духовното. Нашето най-качествено прекарано време. Както тялото ни има нужда от сила и енергия, за да извършваме ежедневните си дейности, така и нашия духовен човек има нужда от време прекарано с Бог, в което да получим духовна сила и всекидневно да растем във вяра и приближаване към Бога. Нашият екип се разделя с вас до следващата ни емисия, като ви приканва да не занемаряваме времето си за молитва, а напротив, с всеки изминал ден да пребъдваме все повече и повече и да представяме пред Бог не само своите нужди и проблеми, но и нуждите, за които чуваме дори за хора по света, които не познаваме. Останете с програмата на Българска християнска телевизия. Бог да ви благослови!